Здравейте! Добре дошли в раздела Астралбионика. Тук на тази снимка ви показвам реална снимка с заснимани енергийните частици в работен процес в ядрото на атома. Начина, по който ви обясних работните процеси на енергийните частици в сферообхватни полета, които служат за дадени строежи на материята. Това е енергийно заснимано, интересна снимка. Сега ще ви запозная с някои моменти, началното стъпване на развитие на материята. Тривиална индикационна структура. Тази структура е обоснована от енергийните зони. Зоните, които обитава, са атмосферогенни образования, генно свързани с строежите на атомите в отделните звена. Тя допълва нивата в единна обвивка на строежите и анализира гравитационните полета. Така наречената ТИС обвързва и нивата, като създава тъканна структурна обвивка и построява образуванията в съответната програма. Структурата на ТИС произлиза от гравитационните нива на слоевете, които изграждат атмосферата от енергийни зони, сформирани от ядрата. Например, всяка планетна система има астрално ядро, енергийни подцентрове. Те гравитират в едно общо обединение чрез облативната система, което взаимодействие осигурява гравитацията за възникване на процесите на строеж на материята. Зависимостта на ТИС определя нивата на видовите материя, заложена в структурните нива. Това е изградена сигнална мрежа, произведена от лъчението на програмните вълнови обвивки, излъчващи се от ядрата на центровете като едно обединение. Те съответно изграждат информационни структурни биоенергийни нива, звена и зони, които информират гравитационните нива в материята. ТИС контролира всеки производствен цикъл на местно ниво с една взаимно обратима връзка на приемане и съответно внасяне на елементи, служащи на материйните обединения. Траекторните връзки се свързват в нива и образуват системни ядра, които определят сигналните излъчвания на сформированията, като съответно ги акумулират и предават в производствените нива. Те съединяват и освобождават програмни слоеви нива, създавайки една своеобразна взривообразна информационна слоева обвивка, носеща същността на всяка материя, вид и произход, готови за внасяне на производствените цикли или просто казано една обща енергийна холограма. Всяка излъчена и приета информация се съхранява, служи на градивността и пресъздава в образи, съответстващи на слоевите натрупвания. Закономерностите съответно построяват развитието в зависимости според заложената информация в структурните зависимости на подреждане. Образно казано, ТИС обхваща излъчването и информацията от сигналните нива от ядрата, на модулярните конфигурации на всеки образ, видовете, като и съответно предава обработената информация към ядрата за хода на работните процеси.
Тя се разпростира като мрежа от сферообхватни полета, която обитава в информационните и програмни нива по вид и характер, влизайки в производствените циклични режими на действие. Наподобява часовниковия механизъм или трансмисията, пренасяйки моментите на самото развитие. Общо казано, това са механизмите на самите енергийни частици в работните процеси. Значи, това е холограма, която се отваря при дадена ситуация на възникване на дадена материя, на даден материен образ, който ние го наричаме единица модул. Единица модул, дали ще е човек, каквото е да е, нали, човешкият образ, холограмен, е единица модул. Този единица модул на изграждане на заложен образ. Значи го приемаме като самия модул, на който трябва да се изгради в един следващ режим на материйно съществуване. Мога да го нарека прераждането, например, на духа, който е единица модул. Той се слива в процесите и отваря съответно самия ход на развитие на материйния образ. Единица модул на изграждане се систематизира в самите процеси на слоевото разпределение, като акумулира потенциалния заряд в зоните на информационния потенциал, база информация, която се отваря, заложена информация, и така съответно се сформират слоевете в организации, поименно в обединенията. Равнището в слоевете определя развитието поименно в нивата на орбиталните структури като единици. Същевременно, но се организира и защита на слоевете за ненавлизане от други поименни системи на друга информация. Значи затваря се целият режим, за да не навлиза друга информация. Въвеждане на сублациите се извършва чрез сливането на всяка отделна група като обща структурна информация, заложена в производствените нива. Отваря се всяка кинетична единица в зависимостта от навлизащите структурни нива в преразпределение по зони и характерни степени единици модулярна субстанция. Информацията се отваря от геноносителя ДНК, която се анализира и съответно се внасят режимите на развитието. Този процес се характеризира с активиране на ядрения център разум чрез действието на сублативната единна система. Самото сливане в производствените нива съдържа формулите на зарядните единици в зависимости, които са изградени, заложени чрез информационно излъчване в зарядите, които се акумулират във връзките. Следва разделяне на групите по зони, като структурните единици се активират и създават движението на формированията за извеждане и въвеждане на информационния потенциал. Извеждат се продуктите, елементи, съответстващи на градежите по значимост във всяка една модулна единица. Вътреструктурното подреждане слива процесите в една обща ядрена зависимост,
като се акупултира цялостната форма в орбиталната система на видовите единици. От тук се въвежда поетапно набиране на процесите, заложени за извличане на информационния баланс и зависимости. Това е въвеждане на трансграничната връзка чрез сублативната система, която оказва тотален контрол. Тя е в нас и ние в нея и всичко съществува чрез нея. И така цялостният процес придобива орбитален характер, създавайки двустепенна предаваемост в зоните на сливане. Така изведена и въведена информация се фиксира извън системата като модул на взаимствен балансьор, служащ на критериорните връзки. На всяко сливане играе роля околната среда като условие на развитието, чрез което се характеризират самите видове. Сега тук ще ви запозная с един друг момент, интересен. Това е също една снимка, заснимана, която е една такава вихрена калугация. Тази вихрена калугация се явява в момент на изчистване на самите процеси. Като започнат процесите, се получава едно изчистване, което се нарича вихрена калугация на изотопните връзки в съединението. Това са съединения, които произлизат от връзките на молекулярните съединения, чието актив осигурява извеждане на информационните продукти. Те осигуряват проводимостта като структурна единица на приложимост в явленията, като актив на извеждане в периодичен цикъл. Този цикъл снабдява обмена с информативно-аналогична среда на активите, които от своя страна осигуряват произхода на слоевата структурна единица с програмни изотопи. А то е в основата на въглероден анон на производните в слоевите структурни единици, които извеждат и определят категориите в критериорни обменни сигналови единици. Тук се намира и извода за осигуряване на защитната система на извеждане на информацията, която служи на проводимостта, която се анулира след извеждането в периодичния цикъл на производствата, като в аноидите катализира изводите в програмните модулни покрития. Изводите са зависимостите на преминаване, трансмисиите, които улавят входящия продукт и ги насочват, акупултирайки в връзките. Чрез връзките се, например, тази снимка, която ви показах първата, това е работен процес в една връзка, от която се отваря всяко ядро. Съответно, връзките улавят програмния продукт и го активират, зареждат за изграждането му в периодичен етап, отваряйки се седативната система за образуване на строежните връзки. Ако изотопа на проводимост измени структурната си образност, вид, то той се анулира и гратисира в изходите, установявайки се като нейтраен продукт. Това е изчистването, ако нещо ако е дефектно. Тази вихрена калугация изгражда собствена сигнална система, която извежда остатъчния продукт. Вихрената силовите отношения на калугацията с аноните връзки, които се прегрупират в периодите на деление в градежите.
Те осигуряват даден модуляр свойство за произвеждане на протоплазма в материята, която служи на орбиталния концептор за въвеждане на програмите като среда на проводимост. Има единица коефициент, който е траектория на връзките в максимален брой хромозоми, които служат на активирането на програмите. Съединенията са взаимно свързани групи с наличие на продукт, който активира дейността за доизграждане на връзките и отваряне на нови, а индикатора е група еквивалентни връзки, съединения на микровълновите процеси. Вихрената калогация е сигурността за номериране на продукта и окачествяването му като деен продукт. Тя служи за включване в системните връзки и осигурява изводите с информацията за съединението. Зоните в ядрата, в ядрените нива, са изотопи на клевинова група, която съдържа характерното свойство на обмена. Тук има зони, които са активни и придобиват силата, за да активизират озона, който служи на белтъчния продукт и съобщава в обменния сигнален синдром в белтъка. Една сигнална структурна единица, която активизира изводите в продукта, като лиативен изотоп, който игнорира структурното деление и анализира проводимостта. Като сигнален индикатор той е преносим в съдържанието на протоните, които от своя страна са квантов регулатор за извеждане на информацията в ядрата. Експлозивната зона синтезира слоевите групи, които се поглъщат в изотопни връзки като обменен продукт в слоевете на аноидните и се явява като синдром на просторите. А те от своя страна освобождават аноидните прегрупирования в структурите. Това е една силова група за превнедряване на тъканните структурни нива, осигуряващи единица слоев продукт в програмните връзки. И това е една своеобразна вихрова калогация, защото самата информация се внедрява и извежда като вихрови енергийни зони, които управляват обмена и делението в нивата. Тя е една силообразна единица модул, като продукт на информативна сигнална система, която управлява въвеждането на информацията в групите нива. Чакрите, например, са една форма на вихрена калогация, защото тя се явява като център на управление на енергийните групи нива в организма. Групи от съответни органи, съответни системи и така нататък. Всичко се внедрява и развива чрез движение на енергийните квантови частици с една висока скорост, която не се долавя, нито се усеща. Така. Тук е малко от обяснение. Това са много действия. Ние не ги усещаме, но всичко това работи в нас. Така също информация, която се проектира, се отваря благодарение на тези вихрови калогации. Всяка информация, независимо дали е изграждане на материя, дали е пренасяне на радиовълни, телевизионни вълни, на мисли, на чувства, на всичко. Това е матрицата. Матрицата, имаме на предвид, това са отделни кубатури, през които преминава самото развитие на
даден елемент, на даден модул единица за развитие. И всяко едно развитие достига до един краен продукт, който се затваря и остава като единица модул на развитие. Всичко, което изгражда човешкия образ, човешкия вид, Вселената, то е първо изграден като една модул единица, която модул единица става общия пъзел на цялата модулярна единица. Това е за днес. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!